Майнкрафтъри, аз съм Крачинган 2, тук при мен е Ендър TV маняка. Здравейте хора, аз съм Ендър TV и днес с Craft Gamer BG ще строим спа хотел в Майнкрафта ни, където сме се развили адски много. Кажи изгради, защото предишния път малко станахте по-фел, защото нали... Да, батерите. Вижте хора, моста ни е, това е фонтана, това е първата къща, там. Она там дългата. Да, пак тази е вентилска и тези пак. Малко лава, като вървиш много бързо. Да, и така. Ето тук са честите за пари, парите са емералди. И днес ще правим спа хотел, разбира се, където е ела при мен. Ето тук, аз даже почвам една да го чистя. Днеска въглища. Може да съберем за скелетон кинг. Покажи скелетон кинг, бе. Ще го забравя. Да, сега ще го покажа. Покажи го да го бе това маняга. Покажи го това. Ако питат, че как сме облякали скелетон кинг в диамантови брони, ами как сме го облякали, ще смарят. И малко планата. Абе, ще ви кажем в следващия епизод, ще направим, нали? Да. При мен. Тук е скелетон кинг, бе. Да. Ето. Сега как да правя басейн? Не бе, къде отиваш бе? Ела така спа хотел, бе. Нали се? Аз го правя вместе. Между другото това музика, всичко правя, абсолютно всичко правя. И аз? Само ще даже... И ама ли накрая, даже пак как си беше преди? До край? Да, за пак така беше. Ти може да говориш. Не, говори само звук е на Майнкрафт. Какво правиш? Басейна в край тази. Той тук, ти гринта няма при него. Аз не мога да го Тази за спато. Еба, всякия басейн. Ще направиш така. Аз сега това ще направя. Не, така само. Така. Да, ама да има вход. Ще... Спокойно така правя, виж. Малко, знаеш кой ме е грозно сега? Кой? Не, всъщност не, така ще стане такъв. Сега, че малко да направим така. Да не го чуете как говори. Парчет, може ли така и виж тази пръст да сложи само камък, аз не съм се взел. Окей. Аз ще учика да го направя по-бързо. Това съм пръсти. Да не удръж крипършите, те са нашите. Пластини. Аз не мога да ги видя. Крипъра влезе да се къпи. Браво. Браво! Браво, Ето. крипърче. Добре дошъл. Добре дошъл, приятел. Това е. Това е играта. Виж тук какво съм направил. Тъпотия, виж. Сега оправям този тъпотик. Така. Ево. Не. Ако направя даже... Всъщност това не е било тъпотика, е готино. Опа. Това. Много яко. Опа. Какво сме правили? Кой е това дървото? Това е бара. За да го покрием ще направим така. Аре, какво написах, Ето ще на тебе съм я. Чай. Басейн за гостите. Басейн за гости. Така. Брат, тук защо не сложи така оград? Да, не забравих да чакай. Не спокойно става. Ой! Какво направи така е? Го направих аз дърво слагам. Ога! Аз тук ще пихората. Какъв ретард съм. Ретард. Аз ще направя пътеката към тия. Към нашите приятели. Крипърче между другото ще ги сметнаха за приятели, защото нали този свят. Да. Тук този свят е приятел с другия, на оцеляващия свят е лошо. Тук, там бой. Да, там бой, ама тук. Трябва да чупя табелката, ще го напишеш ли пак? Добре. Защото трябва пътеката, брат, съжалявам. Много извиняй. Често рисуваш, май. Чакай, аз какво правя? Си бъркам. Чай да ги разкарам тия често от главата ми, защото... Аре, мой да напишеш табелката пак. Аз ще така не погреша.
виж какво мога да направя? Ще направим е така. Ой. Ще направим е така. Сега му направи. Не, виж, да е равно, виж. А, да. Чакай. Да е равно, да. Сега ще го направя. Е така много яко се този. Е така ще е много красиво. Е така яко ли? Май какво ще направим е така? Билдър ли си? Майстор? Правиш. Защото виж, тук си го скрил, виждаш. Не, един проблем. Чакай, аз сега ще го покажа какво искам. На телефон. Не, ще покажеш. Ще го кажа, ще е така да направим. Е така. Е така. Е така пак е яко. Не, бе, така беше яко. Какво направи? Не, това. На това се свързваш с оградата. What? Бей! What? Да, може и така. Добре, малко объркам на карата. Чакай сега. Пак е, си. Готово. Ей! Като този килим тук навън, бе. Ама ние добре ли от кой килим трябваше? Да, сега сложи и зелена спокойно. Ама не, трябваше от вълната, истинска вълна, не е такова. Слагаш килим, пък килимта майчета дигала въздуха, не знаеш. Къде ги мога да Зелено и бяло, нали? Да. Как ще се трябва така? Виж клипъра се къпи, ще става той с тръгва. Ай, стига, гасим клипъра. Остей да се тръгва. Малко притека. Не, да не ги би. Браво, знам как се играе Майнкрафт. Как се играе? Ма нещо се игра. Брат, на Да. Ей на мой телефон. Пап. Тука съм. Да, виж ли, ей това. Ей тия камъни. Да. Ще направим и стълбичка, ще направим една още една тяра. What the fuck is shit? Изпис ли? Окей. Ай. Може ли да сложиш стълбич да го правиш там ремонт малко, пък аз ще направя оградите? Къде? Оттам. От стълбича там не е до басейна, да, там да направиш стълбича. Там е нали дървен. Нали съм навънка? Да. Всичко става така. Какво правим? Много ми се пътя. Майнкрафт. Най-яката игра. Нали? Майнкрафт има толкова много яки игри. Наистина. Ще взема обаче, че има един час с Майнкрафт Games. Майнкрафт Craft. Как ми да работи? Да, все пак бъркам, брат, защото съм свикнал с парка ми. Много як. Ево, ти казвам сега. Това е моята идея, ма. Много яко го направи. Обаче просто. Това е. Ти колко му държи, бе? Трябва много стъж. Къде си искам? Добре. Не. Ой, не искаш едно такова. Не, защото така е един от който. Да. Виж, искаш всичко е това, което е такова държиш, ще бъде там тераса. Виждаш? Виж как мога да не направиш така. What the fuck? Ще съм го. Да. Или айде не е свързано. Добре. Как ще го махна? Ето, правя го, виж. Ето. Вау! Тя стълби, брат. Тя стълби е просто ад. Стълби. Аз помагам на това. Ноя! Ева! Не, мали уча.
Ето така. Може е така. Тъмън го направих. Не. Не го развали, не. Добре, отстани. Ето така. Вот я теста малко често този. Това? Уау, колко са бързи. То спаха тива не може да влезе. Може. Виж. Никой няма на гости на гости. Те всички са на бара, бе. Виж ги, те всички на бара. Малко стъпка се Става го прави. Я тия бара има ли някой вътре? Не. Айде да правим Twitch и няма време, айде 10 минути ли стана, айде да правим Twitch. Оградата. Пато. Ай. Кой беше на спото вътре, видя ли? Тук беше ли? Ма това ще е подземно спале. Да. Ай. Аз мисля да направя тук малко за навънка. Идва един гостин. Готин. Да гледа малко как правим ремонт тук. Хубавия ремонт. Готиния ремонт с тебе. Ама трябва да се зачуми, защото ми пречи много. Виж го. Нека оттегли. Да не го удари. Пак не е гостин. Иска да види човека. Значи пречи, ама просто му загледа любопитен е. Любопитко. Любопитко. 13 минути клип. Не е, бе. При мен 11. О. Значи може да правим пиво да правим. Бе. Аз тук ще направя за навънка излизането. Входа ще направя тук. Ето така. Yes, това е. Само втори. Получава. Получава се както трябва, получава. Да, получава. Определено. Крипачето ще веднага в... Какви му са човека? Ама той не знае, че на басейнче. Той сега не знае, че не го видя. Клипарчето. Готино. Тя пък въгъла в Пробва сега, глитиш го. Иска човека. Казах ти любопитен. Любопитката. Мой не ще аз какво правя? Да. Яко. Ева. Определено. Моите стълбища как е малко. Бива. Я виж пък аз какво правя, може. What the fuck is this? Не знам, брат. Кой скаш, а? Топла вода. Само... трябва всичко обаче тук вътре с камък да такова с другия камък. Да, сега ще го правим. Ай, да го правим. Аз почвам. Хода. И аз почвам. Трябва абсолютно всичко тук да е с камък. Всичко. Айде да сложим някакви диамантини камъни, така за украса с капуцини, защото нали това е свещено. Да. Така нещо свещено. Да е. Тук малко покъра трябва да го разширя малко нагоре. Аз правих клипа. Нещо? 15 минути. Пак направих 15 минути клип. Спокойно. Тя съм играта в късен. Стига да е. Красин геймбеги, може ли да вземеш малко от играта? Защото виж. На твоите думи трябва да бъдат. И това ще кажа. И това ще кажа, екипа хората да ме харесал спато и всичко останало. И ще до следващия епизод продължаваме. До видео.